мултифункционален инструмент SuperTool 300. Здравейте! Казвам се Стило и работя в производствения отдел на компания Ледерман. Един от любимите ми инструменти е SuperTool 300. Оригиналният SuperTool излезе през 1995 година и малко след това се появи SuperTool 200. Сега този инструмент има някои нови характеристики. Може да се носи удобно на работния колан или да се използва на къмпинг през уикенда. Кратък преглед на SuperTool 300. SuperTool 300 е направен от 100% неръждаема стомана, изграден върху удобна, сгъваема платформа и чрез своите накрайници се превръща в най-големите и удобни клещи, по-големи дори от оригиналния инструмент SuperTool. Дръжките на новия инструмент SuperTool 300 са заоблени така, че да бъдат истински удобни, когато при работа ви се налага да употребите сила. В дръжките са разположени накрайниците за другите многофункционални инструменти, които лесно могат да се извадят, особено ако работите с ръкавици. Нови характеристики. Всички инструменти от многофункционалните накрайници се заключват с помощта на тази ръчно блокираща система. Това е най-улесненият, безопасен и същевременно мощен дизайн досега. Нещо наистина ново са тези сменящи се ножици за кабели. Те лесно могат да се извадят чрез развиващите се болтове, да се подострят с пила, за да работят още по-бързо и ефикасно, както и да се сменят. Така много бързо се връщат обратно в употреба. В допълнение, тези ножици са направени от най-висококачествена и неръждаема стомана. Те режат около 3 пъти по-дълго от традиционната стомана. 19 инструмента в един. SuperTool 300 има също така няколко вида професионални ножици и отверки. Той притежава огънато и право острие, една голяма и хубава пила и много функционален трион. SuperTool 300 е перфектният инструмент за ежедневна употреба. Всяка седмица ние го предлагаме на дърводелци, електротехници, войници, моряци, ловци, хора, управляващи превозни средства в труднопроходими места и много други. Гаранция. Подобно на всички наши изделия, нашите производители дават 25 години гаранция за SuperTool 300. Можете да намерите още информация за спецификата на материалите, гаранцията на продуктите, работата с клиенти и други на нашия сайт. И ако наистина имате нужда, елате и си купете SuperTool 300. Елате и вижте как създаваме този инструмент, както и всички останали.